Вие сте представители на всяка една община. Заслужили сте го да бъдете тук. Затова ви приветствам. Искам да ви пожелая и във вторият етап, който е практическия, да ни покажете какво сте научили през годината, какви са вашите възможности и да ви пожелая да бъдете спокойни, да бъдете уверени в своите опити, защото не всички вие ще бъдете победители. И въпреки това ще има един, който ще бъде на първо място. Затова ви пожелавам, нека най-добрия днес да бъде победител. Има регламент, който е доста отдавна. Първият пункт е пункт, на който се емитира земетресение. Вторият пункт е с работа с индивидуални средства за защита. Имаме пункт от химична или биологична зараза. Имаме пункт по първа медицинска помощ. И един пункт, който е чист елемент на пожарникарски. Там се пръска с наков помпа в една мишена. Всички отбори, които в съответната община от училищата имаха желание и подготвиха отбор, минаха такова състезание. Тук са първенците от всяка една община. За съжаление, община Крушаря в случая няма представител, но всички отбори са първенци от съответните община. Днескашната превара е всъщност състезанието, което е на областно ниво. Тук ще излъчим един първенец, който ще участва в републиканското състезание. За сега той е насрочен за септември месец, края на септември.